Здравейте, приятели! Първо искам да благодаря на всички за подкрепата. Наистина получи се нещо много невероятно с моето предишно видео. То има гледаемост. Последно гледах от 172 000 души, което наистина е много голяма изненада за мене. Аз признавам си, на моменти почувствах дори страх. Почудих се какво направих аз толкова. Застанах в офиса ми, заснех едно видео и изведнъж се получи наистина голям отзвук. Радвам се, че всичко приключи добре. По отношение на това как говоря, това, че правя някои физиономии, моля да ме извините, аз наистина не съм професионален водещ. И другото, което аз съм, сама си правя всичко с телефона си, заснемам, на това отгоре дори технически не съм чак толкова добре, нито с Фейсбук, нито с телефона си, но нямам предварително написан сценарий, всичко на момента казвам така, както мисля. Действително правя паузи при начина ми на говорене, не съм... Има неща, които трябва да коригирам и обещавам да го направя. Но сега искам да продължа нататък с други нередности, които виждам. Така малко по-спокойно да го караме. Нещо по-леко да ви обърна внимание, което все пак също смятам, че е важно. А именно, че съда и цялата администрация е обсипана с различни календари и рекламни материали на фирми, които водят дела, както и на колеги, на институции, което смятам, че не е редно. Какво имам предвид? Например, вчера бях в данъчната служба в град Пловдив и точно там, където декларираме имоти и получаваме данъчни оценки, има рекламен материал на Агенция за недвижими имоти. Аз считам, че това не е редно и е некоректно, тъй като ние би трябвало да сме равни и гражданите остават с впечатлението, че определени хора се обслужват с привилегия или пък, че едва ли не трябва да се обърнем към тази агенция. И така, в общините много е разпространено навсякъде да има, например, лика на господин Бойко Борисов. Аз нямам нищо против, след като човека печели вече няколко пъти изборите, ние трябва да уважим този избор, но пък не мисля, че е редно в общината да има неговия лик навсякъде, тъй като едва ли не излиза, че ако сме членуваме в ГЕРБ, ние ще бъдем обслужени с привилегия. Аз поне така го разбирам. Но най-много на мене ми тежи това, че в съда, в деловодствата има рекламни материали. Вчера, аз понеже обикновено обикалям в районен съд Пловдив, всеки ден правя справки. Вчера, например, забелязах рекламните материали, календари на Лефинс, на ОТП Факторинг и на доста други фирми, които, представете си как се чувства гражданина и как се чувства и неговия адвокат, ако примерно води дело с Лефинс и ако там, където си чете делото, там, където си подава молбата за нещо, на стената има такъв плакат. Моят любим рекламен материал, това е календар на частен съдебен изпълнител Константин Павлов, който се намира в регистратурата на Пловдивския окръжен съд, там където гражданите входират жалбите срещу неговите действия. Той, между другото, трета година вече се преподновява. Аз знам какво ще отговорят служителите на съда и на администрацията. Ще кажат, ние нямаме календари, това е причината. Нищо лично, нищо напълно случайно се е случило. Първо не вярвам това, защото аз виждам, че Висшия съдебен съвет е издал специални календари, които могат да бъдат ползвани. Те също могат да се видят на стената до тези рекламни материали. И отделно от това, ако действително нямат календари, нямат часовници, нямат химикали, поне на календарите и на часовниците те могат да сложат някаква лепенка, с която да прикрият това, защото това е вид рекламен материал. За мен това е нещо, което някой може би ще го нарекат дребно, но нещо, което аз смятам, че трябва незабавно да се коригира и да се премахне. Много ви благодаря и действително съм подготвила доста интересни неща, с които да ви запозная, но днес реших с едно нещо подобно, което считам за по-леко и малко по-спокойно, надявам се. Благодаря ви.